И сега искам да ви представя всички. Петя Биковска, която се занимава в сферата на комуникациите, брандинга от 8 години има, опит в дигиталния маркетинг, социалните медии, комуникациите. Също така има един готин блог за това как, порасна, как аз пораснах с блога си и блогът ми с мен. Там тя ще ви обясни. И за какво помня? Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Както той каза, аз съм един странно развит човек в зодия Близнаци. Нюгана съм сама. Винаги обичам да правя много неща. И днес ще ви говоря като един нарцис за моя блог и моя път с него, защото реално не ми беше лесно в началото да си направя блог, тъй като както Ванина слушахте, аз съм това шимпанзе, който нищо не разбира в кодене. И ще ви разкажа моята история, реално как блога ми мен промени, как блога ми в годините, вече почти 10 години, порасна с мен и се промениха темите, които ме интересуват, темите, които за които аз пиша. Чуваме ли се, защото не допичам да съм в микрофон, надявам се, горните редове. Искам да ви питам, колко от вас имат блог, блогвали са, искат да имат блог? Аз като блогър ще ви разкажа как започнах. Когато бях в Лондон, бедна студентка, учейки международен маркетинг, работех на няколко места. Едно от тези места беше магазин за дрехи. И в този магазин за дрехи, по стечение на обстоятелствата, започнах да работя в PR отдел. И там всъщност установихме, че има много блогъри, които са фенове на нашата марка. Аз работех в Anthropology, който не знам колко хора от вас знаят. Има фенове на нашата марка, има хора, които не ни харесват, някои ни хейтиха, някои не ни хейтиха, някои пишеха за нас. Всъщност тази връзка ми стана много интересна, защото аз виждах как в някои моменти някоя блогър, като се покаже с някаква рокля, в следващия ден, работейки в магазин, идваха хора, които питаха за тази рокля и ми показват снимки. Учейки маркетинг, исках да видя всъщност тази връзка каква е и това ми беше тезата, с която завърших магистратурата. Обаче, за да видя всъщност какво е да си блогър и как, колко е трудно, какво отнема, какво всъщност правят тия хора, реших, че ще направя моя си блог. И началото на 2009, точно преди 10 години някъде, ми беше първия Hello World пост в WordPress и станах блогър. Първоначално ми беше много странно, защото аз никога не съм била човек, който ужасно много се харесва. В смисъл, никога не съм била човек, който ужасно много се харесва как изглежда. Ужасно много смятам, че моето мнение е миродавно за всичките теми. И малко по малко първите пъти, когато започвах да блогвам, пишех за неща, които са теми, новини, нови колекции, модни, някакви тенденции. Не съм писала за здравейте, аз съм Пеки и съм облечена с раирана риза и черни дънки. Не вярвах, че на хората това има интерес. Някакси анонимността, която блогърството ми даваше, защото Пет Панда ми е блога от Петя Пандулева, но някакси нямах смелост да е Петя Пандулева блог. Затова го направих да е Пет Панда. Той за години стана така, че вече хората се връщат като мене, към мене като Пет Панда. Но нещата, които научих тогава, в самото начало, бяха, че изисква постоянство, изисква до някъде смелост и изисква от мене да съм постоянна в това, което пиша, защото малко по малко хората започнаха да ме четат. От 2 прочитания станаха 10, станаха 30, станаха 300. Което на мен ми беше много странно, че аз, нали, моя глас, моето назвини, моите неща, които аз им да кажа, някакви хора ги четат. Тогава всъщност по това време, не знам дали най-вероятно се спомняте, когато нямаше инфлуенсери. Никой не беше инфлуенсер, имаше блогъри, започваше да има влогъри. Беше някакво време, в което, нали, никой не правеше, никой не блогваше за пари. Никой не блогваше за това, че някоя марка ще ти прати куп с червила или козметика или чанта Диора. И сега даже гледах как на една инфлуенсърка Диор си изпратили чанта, което в днешни дни се случва непрестанно. Нещо, което мен много ме озадачи преди няколко дни, миналия уикенд, имах щастието да си говоря с деца, които бяха ранни тинейджери на 12 години. И като ги питах ти какво искаш да станеш, те казах ютубър. Не знам дали това сте го чували, на мен ми се случи и бях някакво такава, но това вече е професия. И аз като обясних на тези деца, че аз имам блог, те бяха, ма ти как го направи? Нали, как така го правиш? Така че едно време, когато аз започнах, нямаше инфлуенсър. Аз започнах да блогвам, защото първо исках да видя какво е, второ исках да видя дали съм достатъчно аз постоянна като зодия Близнаци, която непрекъснато хвърчи в някакви много
най-различни теми, нищо при мен не е започвам и свършвам, а винаги има следващо и следващо и следващо, преди да довърша предното. И малко по малко станах инфлуенсър. Като се върнах в България, се оказа, че някакви марки ме знаят, започнаха да ми пращат продукти, което за мен беше много, много странно. В смисъл, да, хората ме четяха, имах Инстаграм преди много години, когато Инстаграм започна, но никога не съм си обръщала внимание на снимките, никога не съм обръщала ужасно внимание на това как невероятно ми изглежда блога. И тогава моя блог беше на WordPress, но беше petpanda.wordpress.com. И тогава реших, че искам да го мигрирам, да стана инфлуенсър наистина, да е petpandablog.com. Значи няма такива маймунски изпълнения, не знам дали колко пъти исках да го щупа и да не го щупа. И тогава се обърнах към една приятелка, която ми помогна. Тя е тук, е там седи, с бяла тениска, може да помаха силно. Която дойде и за 5 минути свърши всичко, което на мен ми отнемаше месеци на четене, на гледане, на опитване, на чупене, на нечупене. Така че, говорим си цял ден за WordPress community, и то е много важно, защото това да си блогър, аз не смятам, че съм по никакъв начин техничният човек на света. Току-що даже споделих, че започнах малко HTML да владея, да слагам болчи, да слагам точките там, където трябва да не си чупа кода. Но има толкова много хора, на които само като ми се обадиш, те казват да, здравей, ще ти помогна, няма проблем, и го правят за 5 минути с теб. Така че, когато става въпрос за това, вие да имате блог, не трябва, аз това го установих с теб, не трябва да знаете всичко, защото няма. Това, което всъщност е най-важно вие да правите, когато искате да имате блог, е да правите качествено съдържание. Качествено съдържание, което make sense, с този невероятно български израз се изразявам, но качествено съдържание, което помага на хората по някакъв начин, което ви помага на вас да откриете себе си, което съдържание на вас, специално аз за мен, блога си го използвам като хроника на нещата, които са навълнували. И когато се върна назад, съдържанието, което съм писала преди 10 години, преди 5 години, миналата година и сега, почти няма общо. Защото аз преминах през много най-различни тематики, на които съм писала, защото моя блог е личен блог. Аз никога не съм била бюти блогър, или фешен блогър, или нюз блогър, или политикъл блогър. Моя блог е мой си, в смисъл това ми е място, където аз поделям какво ме вълнува. И нещата, които започнаха да ме вълнуват преди 10 години, вече не ме вълнуват. Минах много, мога да ви дам примери. Първоначално беше новини и после реших, че искам да снимам козметика, защото винаги съм обичала да се гримирам и да се клонтия. Но не бях достатъчно готова аз да се покажа и да снимам мене си. Снимах си ръцете, снимах някакви продукти. После, следващия ми слайд да кажем тук за аз и другите. В момента, в който аз реших, че искам аз да се покажа, че аз се харесвам достатъчно добре, аз снимам в рилените ми блузи и черните ми дънки, беше момента, в който видях други хора, които бяха като мен. Чуждестранни, това беше преди вече 4-5 години, Николет Мейсън, Габи Фреш, Арчи Крем, има толкова много други жени, които виждам в интернет, виждам в списания, които изглеждат като мен. До тогава това на мен не ми се беше случило. До тогава реално аз нямах рол модел, който да изглежда като мен, за да мога аз сама да се чувствам достатъчно комфортно да се снимам и да се покажа, да кажа здравей свят, това съм аз. Това за мен беше някакъв повратен момент, в който реших, че аз искам да почна да се снимам, аз искам да почна да говоря за темите, които мен лично ме вълнуват, мен е Петя. Не които са новини, не за козметиката и за чергилото, което ползвам и които са най-актуални, но другите блогъри, които аз следвах, всъщност направиха така, че аз се чувствам по-комфортно със себе си. И аз реших, че искам аз да почна да правя това. И темите, които пиша напоследък, и темите, които ме вълнуват напоследък, са точно това. Как аз, с моя път, мога да помогна на други хора, които имат същите болки, същите проблеми, същите тързания като мене, да се чувствам по-комфортно със себе си. И това беше един от най-големите ми уроци. Всъщност, едно от най-големите за мен е прозрение като блогър, беше, че аудиторията, която аз имам, всъщност ми пише позитивни неща. Това, че аз не се чувствам комфортно със себе си и може би не се харесвам, го чувстват и други хора и те ми пишат за това. Ще ви разкажа едно от първата ми статия, която беше по-провокативна, беше статия за оформящо бело, за Spanx.
Надявам се, мъжете не съм сигурна да знаят какво спам, жените колко два знаят какво спам. Тоест не е нещо, което тотално така. Преди, може би 4-5 години, написах статия за оформящото бельо. Няма такъв хейт от тази статия. Как съм можела, защо аз съм писала за това, това било да промотирам, ако аз съм искала да съм стегна, защото не съм ходила на фитнес, каква съм била да говоря такива неща. И в същото време аз тези неща, като ги почитам, бях някакъв what the fuck. В смисъл, защо нали, тези неща се сипват върху мен? И в същото време, тъй като тогава не знаех правилото не се енгейджвай с хейтери, защото те повече почват да хейт повече, хора, които ме четяха тогава, се енгейджваха с тия моите хейтери. И този пост, аз сега го гледах между другото, когато си правих презентацията, много нещата съм ги скрила и съм ги стрила, просто защото съм болезнена, за четата оставила съм само няколко. Но този пост ми беше някакъв такъв, всъщност има хора, които мислят като мене, всъщност има хора, които мен ме защитават и моето мнение, което никога не съм смятала за неотдавно, е мнение на други хора. Което всъщност беше един от най-големите ми уроци наистина като блогър, за това аз да почна наистина да се чувствам комфортно със себе си, да пиша за нещата, които мен ме вълнуват и да не обръщам внимание на хейтерите. Защото всъщност хейтерите, искам да говоря с това, защото това е може би една от най-големите теми, защото в интернет всеки може да е хейтер. Ти си реално анонимен човек, който изразява своето мнение в пост на някой друг. Човек, който ти тотално не познаваш. Ти можеш да си изразиш мнението, да нахейтиш някой, да го накажеш да се чувства в дън земя, защото съм на публично място, няма да кажа думите, които искам точно да кажа в момента, но можеш да го накажеш да се чувства толкова зле, без също да знаеш, че този човек какъв е, този човек какво чувства, през какво минава. И другата история, която аз имам всъщност за моя блог, беше когато вече ставам достатъчно комфортно със себе си, с един мой приятел, дизайнер, решихме да направим колекция за plus size жени. Защото преди 3 години някъде аз да отида се, нали, в това тело, в магазин и да си купа дрехи, които да ми съдат и да ми стават, в България не е много лесно. И реших, че искам да подкарам тази тема по някакъв начин. Тогава с подкрепата на моя работодател, който каза да заповяда, ето ти нали, едни пари да го направите това нещо, защото се включваше в идентичността на бранда, за който работех тогава. Ние решихме, че направим колекция. Капсулна колекция от 10 неща, които бяха поли, панталони, сака, това са помеждулото от тогава. И за мен това беше някакво такова прозрение, някаква мисия, която аз всъщност давам на хората нещо, което може би търсят. Хора какъв хейт изядох с тази колекция, имаше статии в един клуб, писания онлайн за това как аз промотирам нездравословен начин на живот и как аз коя съм за да правя такова нещо и да отварям тази тема, защото колко в България, освен да си беден, може би по-лошо от това си беден, да си дебел. Невероятен хейт отново, спусна се върху мен този хейт. Аз си го изядох така с всичко, обаче тогава вече се бях научила да не, по никакъв начин да не да не отвръщам. В смисъл, не исках да се обяснявам, не исках да обяснявам аз защо го правя това нещо. Защото пък от същото време видях колко много други хора се застъпват за мен за тази мисия. Защото това да харесваш себе си, независимо какъв си, не е нещо, което е чуждо на всеки. В смисъл, според мен всеки човек трябва да се харесва такъв какъвто е. Да, трябва да сме здрави, трябва да сме във форма, но това, което аз промотирам, не беше нали, нека да седим пред телевизора да дадем чипс шоколад всеки ден, а беше просто когато се погледнем в огледалото, да не се поглеждаме с негативизъм и да не се поглеждаме с презрение за себе си, защото може би за мен това е едно от най-лошите неща. Ти да не харесваш себе си и ти да не харесваш това, което си в момента. Тогава всъщност установих нещо за себе си, което също беше много важен урок. Че в момента, в който има хейт, и то така стабилен хейт. Всъщност, може би тематиката, по която аз говоря и темата, която отварям, е важна. Това, че някой ви хейти и някой казва, нали, не, ти не си прав, или ти промотираш нещо, което ти по никакъв начин не промотираш. Или не, ти си някакъв човек, защото за мен изписаха един куп неща, нали, аз каква съм и глупкия ми мъж, дето се бил женил за мен, нали, едва ли не е бурканчо.
Тогава аз осъзнах, че всъщност това е важно. И трябва да има някой, който да ги говори тия неща. Трябва да има някой, нали, който да седне с това комьюнити. Всъщност тогава, нали, покрай колекцията имаше толкова много жени, които дойдоха, ние правихме модно ревю. Нали, толкова много хора застанаха зад мен с моята идея, толкова много хора писаха, нали, не само дебели хора, но всякакви хора ми писаха, че това е нещо, което е готино. Че аз осъзнах, че това хейт е незначителен. В смисъл това, че някой ти казва нещо, което е потресаващо за теб и те наранява дълбоко в душата ти, може би си заслужава за това, че ти отваряш една тема, която е важна и която докосва други хора, които всъщност трябва да ти се докосват. И това ми е посланието, което аз искам да завърша. Не бъдете гадни. В смисъл, харесвайте се. Бъдете дори в интернет пространството, което ви дава изключително възможността да сте анонимни и да не знае, нали, никой да не знае вие кой сте зад хендъл и в Twitter или анонимния ви коментар в медията. Не бъдете лоши. Замислете се, че хората, които седат зад екрана, хората, които пишат информация и изразяват себе си, и те са хора. В смисъл, и българите са хора. И българите имат чувства. И българите всъщност се борят за нещо и тя ги боли. И затова бъдете добри, не бъдете лоши. И с това искам да завърша. Това ми беше темата. Надявам се, била интересна и съм отворена за това. Аз имам въпрос. Като изключим това, че... защото ти кажа, че в началото си получавала... Не, няма нужда. В началото си получавала някакъв хейт, който е бил голям, след това си продължила и по-късно си осъзнава, нали, че това, за което говориш, е важно и за това има хейт. В началото защо не се отказа? Аз бих се отказала. Затова питам. Просто ми е любопитно, какво ти даде мотивацията да продължаваш да блогваш. Защото за мен е блог, аз както казах, аз никога не съм правила нещо, което да го започне и да го довърша. В смисъл, винаги в живота ми, нали, почвам нещо, почвам следващо. Нали. За мен е блога ми, когато го започнах, защото това е всъщност третия ми блог. Аз преди това имах два други блога, които никога не видяха, нали, повече от 2-3 месеца статии. Аз исках да видя дали аз сама мога да превъзмогна себе си и да правя нещо в продължение на година, двете станаха 10, което да е постоянно. И всъщност това ми беше мотивацията. Нали? Дали аз мога да превъзмогна себе си и това, което аз правя обикновено, за да правя нещо, което искам да правя. Защото блогърството в последствие аз съзнах, че нещо, което аз искам да правя, на мен ми харесва. Смисъл, на мен ми харесва да снима, харесва да обработвам снимки, харесва ми да пиша. Нали, е нещо, което, нали, мен ме изпълва с щастие. Нали, както казва Мари Кондо, Sparks Joy. Така че за това не се отказвам. Пък и да стане малко по-дебело кожа. Аз искам да... По-скоро не ми е въпрос, искам да разкажа една интересна случка. Ти спомена, че блогърите също са хора. Аз искам да кажа една интересна случка, която, че и хейтерите също са хора. Иначе... Един случай, преди година мисля, че го бях чел, в Twitter някой от известните личности, не си спомням коя, не е в България, нападната от някакви хейтери постоянно, особено един, който е много активен, при което тя почва да му пише, така и така, що така човече, що ме хейтиш, а той яко хамалската. И в един момент се оказа, че човек наистина много самотен, без работа, жена му скъсала с него, не знам си какво, не знам си що и... дал воля на чувствата си, нали, по този начин, и в един момент тя му помогнала да си намери работа, той се оказа, че даже на косъм бил да стане и бездомен дори и така нататък, и тя му оправила живот и точно обратното, той пък почва да ходи да се кара с хейтерите, че тя била много готина и че... Това е другото нещо. За мен е хейт, не знам как ще прозвучи, но за мен е това да хейтиш, просто е така, за да хейтиш, това означава, че, нали, ти не си щастлив. В смисъл да изсипваш толкова негативизъм. Просто е така, защото въпрос на психология, но някои хора... Аз говоря от качеството си на човек, без да му уважавам. Нали, човек не е виждал хейт, докато не е имал блог за майки и там не е пускал статии за и против кърменето или за кожа. Да, съм такова нещо. Така че, нали, чудеса съм виждал, но всеки по различен начин ги възприема и някои хейтери може да са полезни даже. Не, може смисъл има... В целия хейт, който аз съм изяла, имам и коментари, които ме карат да се замисля. Точно. В смисъл, това е факт. Не всичко трябва да се
да се дисрегардва като нещо, което не е нетка. Аз по-скоро говоря за тези, които са... Ти ме хейтиш на личностна основа, въз основа аз как изглеждам за избора, изборите, които аз правя в своя живот, без изобщо да не познаваш. Да. Нали, за мен това е нещо, което принципно не трябва да се прави. Нали, това е вече, за мен това е грозно. Ти мен да ме хейтиш персонално, да, без да не познаваш. Да. Защото няма смисъл. Но да, прав сте, че има смисъл. За мен е това да се хейти наистина не идва от щастливо място, че аз съм супер щастлива със себе си, за това ще ти кажа, че нали, ти си ужасен. Не е така. И абсолютно сте прави. Как се популяризира блога в началото? Как се популяризирах блога в началото? Значи в началото ми блога беше на английски. Като се върнах в България, почнах да пиша на английски, на български. В момента пиша най-вече на български. Популяризирах го в началото с реклама, тъй като се занимавах тогава с реклама. Тоест Google, Facebook реклама. И реално имам фен-страница, която на времето беше много голяма, в момента малко съм оставила като дете. И през нея смисъл всеки един пост се пускаше в Facebook-страницата. Facebook-страницата се промотира с реклама, по-скоро с реклама. И правилно таргетирана реклама. В смисъл, когато съм си пускала реклама, винаги съм си пускала реклама на аудитория, която е тази, която нали, виждам, че ме чете в Analytics и в паркера на Google. Отделява ли се специално внимание на това да изграждаш разни контакти и връзки, които да ти помогнат за изграждането на блога? Или сте се съсредоточавали изцяло в контента, в това колко е качествен самия сайт, самия блог? По-скоро... Винаги съм се съсредоточавала върху контента и върху нещата, които аз казвам, но реално в блогските среди, особено нали, лайфстайл, женски блогове, когато нали, аз започнах да пиша и на български, покрай събития, покрай проекти, които сме имали с марки, много често сме го правили няколко човека. Някои от най-добрите ми приятелки са блогърки, с които съм се запознала покрай блог, с които сме правили колаборации, с които нали, аз съм писала за тях, те са писали за мене, така че нали, снимали сме се заедно, снимали сме видеа заедно, така че нали, тази връзка с останалите хора също е полезна за мен като блогър, защото тяхната аудитория вижда мене, моята аудитория вижда тях. Отговорих? Да. Тоест, тези контакти се изградила спонтанно, а не... Не е било нещо, което нали, сега казвам, трябва нали, да направя колаборация с някой, за да може аз съм по-спорен. Никога не съм го приела. В смисъл, аз и моята аудитория, аз не съм от най-следваните блогъри в България. В смисъл, аз имам някъде малко под 4000 в Инстаграм, имам 5000 и малко в Фейсбук, не съм с 30 000 човека, които ме следват, но пък съм с нали, малко хора, които ме следват наистина, защото ме следват и защото ме харесват и ми пишат и си говорим и аз си познавам хората, с които си говорим. Никога за мен не е било цел да съм най-четения блогър ever и нали, да имам колаборации с всичките марки на света. Не започнах да го това, не го правя заради това. Там имаше... Да. Както казах, аз съм доста маймун. Ами, не. Моят процес е по-скоро избирам се за какво искам да пиша, написвам си статията, в смисъл както аз искам да и просто ключовите му думи са такива, които нали, смятам, че се четат. В смисъл не правя нещо, което е съвсем невероятно технологично премиум в това, за да ми се намира статиите, но всъщност това, което нали, на мен прави впечатление е с моята тематика. В смисъл в момента аз, освен за класай, започнах да пиша и за минимализъм, капсулен гардероб, такива, защото това ме влече мен. И аз съм един от малкото хора в България, които пишат за такива неща. Така че то автоматично си излиза, когато пишеш минимализъм, примерно, или капсулен гардероб. Аз съм един от нали, 10 поста, примерно, които излизат. Да? Някой друг? Да попитам, какви биха били вашите съвети за някой, който иска да започне с блогинг, обаче се притеснява и на такива същите, като вашите в началото. Не се притеснявай. Как да си изберем тази тема? Дали да пишем на английски или на български? Ами, зависи къде реално... Остава много дълга тема за английски и за български.
Защото в моя блог, когато го мигрирах, всичкия контент остана. В смисъл и английския контент остана, и българския контент остана. И аз всъщност виждам, че английския все още се чете. Нали, въпреки, че от доста време пишете се само на български. Ако обаче много време, в смисъл, ако имате възможност да пишете на английски и на български една и съща статия, това е толкова, просто защото взимате различна аудитория, която би било интересно това, което питете. За темата, пак ще цитирам Ванина, а моята тема е такава, която на мен ми харесва визуално добре. И такава, която, нали, с фонтове, шрифтове, цветове, мога да се кастомизирам. Въпреки, че, нали, пак казвам, моят блог не е... Има много по-красиви блогове от моя. Моя е просто нещо, което аз мога да направя. И аз съм се борила с YouTube видеа и с туториали, да си го направя така, както на мен се ми харесва. За това, дали да се чуете, просто седнете и го направете и си кажете, че сте постоянно с това нещо. Но другото, което е, имайте си тема, в смисъл имайте си поне в началото някаква тематика, която ви е интересна и наистина ви пали. В смисъл наистина е нещо, за което имате мнение, нещо, което ви харесва да пишете, защото и това, което аз научих покрай блогването, е, че няма как да го оставиш да си умре. Мисъл, миналата година персонална история покрай работа заминах за Гърция и там реших, че няма да блогвам. Ще живея. Мисля, че съм нормален човек, който живее и няма блог. Нали? Да. Защото до момента, смисъл, нали, заради това, че исках да съм постоянна, винаги когато, нали, си правя целите за месец, има примерно 2 блокпоста на седмица, 5 блокпоста на месец. Нали. Това ми е винаги нещо, което аз си мисля. Когато живея в Гърция, бях някак така, нали, ще хона плаш. Няма. И всъщност това, което ми направи впечатление, че много хора ми писаха, че то не пишеш вече. Защото, нали, някакси не можах да го оставя да умре тотално, защото имаше хора, които наистина ми писаха, и че то не пише. Сега даже бях на едно събитие, където една бивша колежка беше, моята дъщеря пита, тя да чете, ти не си писала от 3 месеца. Аз бях такава, да, факт, така е, не съм писала от 3 месеца. Постам снимки в Инстаграм. Но трябва, особено в момента, в който почнете да имате аудитория, хора, които ви четат, те са свикнали да имат нещо, да четат, да имат новини от вас и го очакват. Тоест, ако не може да се отдели ресурса за писане, поне, не знам, поне ми спратете картичка. И качва снимки в Инстаграм. Но да, това е по-скоро. Ресурс и време за писане, защото не е лесно. В смисъл, не е нещо, което просто казваш, сядаш, да, нали, аз ще блогвам тук нататък. Изисква ужасно много време, особено в момента, в който аз преминах на това, аз снимам снимките сама. Защото не е... Нали, първоначално ползвам снимки от най-различни интернет ресурси. В момента, в който почнеш да снимаш снимките сама, нали, трябва да имаш минимум 15 минути фотосесия с моя Instagram съпруг аз, за да мога да намеря две, които те стават. И после трябва да се обработя, трябва да се напише текст и така нататък. Не е най-лесното нещо, но пък се заслужава. Благодаря много. Аз имам друг въпрос. Типа, по повод на това, за което говорихме току-що. Прави ми впечатление, че точно като каза, пишат ми хората, нали, които защо не пишат и така нататък, не е ли странно чувството някакви непознати хора да ти пишат и да изискват от теб някакво съдържание? Знаеш, кое ми е по-странно? Като ме видят в моя, като кажа, ти си Петя. И аз съм някакъв така, да, така. И интроверта в мене е някакъв такъв... Добре, сега аз съм Петя, установих него и сега какво? Това ми е по-странно. Иначе, не знам, просто на мен ми пишат хора, с които сме си коментирали някакви неща. Примерно, мен има много хора, които, тъй като, нали, пиша за теми, които, нали, никой няма да седне и да каже, да, нали, здравей, аз също като теб не мога да си намеря дрехи в коментар отдолу. Мен ми пишат на лични съобщения в Инстаграм или лични съобщения в Фейсбук. И всъщност аз повечето хора ги познавам. В смисъл, не ги познавам на живо. В смисъл, най-вероятно, да, те ми казват, здравей, ти си Петя, и аз се чувствам като един фен. Но, нали, мен ми пишат хора, които наистина мечтат, имаме някаква връзка изградена, на които явно може би наистина им липсва това, че аз, нали, не се изразявам в интернет пространство. Но да, малко е странно. Това беше. Аз искам да добавя, че като стана дума за SEO оптимизацията, да, тя в нищо време специално е много важна, защото Google е доста по-избирателен и това да се измениш на първите страници е нещо доста трудно, понеже
Едно е човек, който знае какво да прави, CEO, а друго е човек, който не знае да. Винаги той има преимущество. Съгласна съм. Ако се започна примерно 2010 година, тогава е било много по-лесно, защото компетенциите минимални. CEO да. Изобщо не е съществувало като термин. Не, CEO е много важно. Аз затова казах, че темите, по които се пише, особено на български, не знам, поне моите постове в WordPress така ги оптимизират автоматично, магически, да. Нали, с пръчца, че нали, излизат и аз имам доста трафик от Google. Не знам дали, защото имам 10 години съдържание, аз мисля, че имам около 1000 статии вече в блога на английски на български. Колко по-стар е домена, толкова по-излиза на пенитализм. Домена от този си начин. Да. Но като нали, за човек, който сега го прави, тъй като съдържанието сега от преди 10 години, когато инфлуенсърите не бяха инфлуенсъри, в момента много по-трудно може да се наредиш по-нагоре. Сигурно ви здравей. Да, сега със един въпрос. Като каза, като те срещат някакви хора, да спознават и пишат. Ти всъщност, когато започна, пишеш с някаква цел да стигнеш до някакви хора или беше по-скоро аз си пиша и изведнъж, ама това някакви неща. По-скоро беше аз си пиша, исках да видя какво е да пишеш, какво е да направиш блог и е така да си пиша. И изведнъж, аз това го казах в началото, че осъзнах, че нали, от 3 на 30 на 300 човека изведнъж започнаха за един ден да ме четат, което за мен беше някакво такова, нали, вау, вау момент. Тоест не е било това за не, това? Не, когато аз започнах никога не съм искала да съм инфлуенсър. В смисъл, аз все още не се възприемам като инфлуенсър по никакъв начин. И мисля, че, не знам, поне за мен е това, че аз не се възприемам като инфлуенсър. И нали, не го правя заради продуктите, които ми пращат, или колаборациите, които имам с марки, или нали, не го правя за комерциалната цел на блогърството, което в момента е много, според мен, атрактивно. Нали, правя го за това, че аз искам да пиша за нещата, които на мен ми харесват да пиша и да изразявам себе си по начин, по който дори да погледна 5 години назад, виждам какво мен тогава ми е било интересно. По-скоро в момента за това го правя. Продължавам да го правя. Аз сега като спомена, нали, че не се имаш за инфлуенсър и за... бих разказал една интересна случка, която беше разказал Ицо Хазарта точно по тази тема. Нали, как не е хубаво човек да се взима много насериозно, как винаги трябва да е стъпил на земята. Отива на село да коси тревата, малко да си отдъхне, нали, от това постоянно да го дърпат хора и да... раздава автографи и вика, гледам отдалече се задава една баба с внучето си и вече колкото повече се приближават, носят едно тефтерче с една химикалка и не му дошло до тук и казал, айде бе, избегах на толкова километра, нали, да се скрия, вие пак идвате тук с тия автографи и такова, и баба такава, какви автографи, ние за тока да събираме. Так въобще ли ни, нали? Това беше много добро. Не така. Не знам, аз наистина вярвам, че не трябва да. Не знам, хората не трябва да се възприемат на сериозно. И аз се надявам, нали, аз лично не се възприемам на сериозно. Не знам кога ще започна да се възприемам на сериозно. Но, нали, това е, не трябва да сме супер великият човек, който Диор му праща чанта и какво от това. В смисъл, има много по-други важни работи. По някакъв начин те мотивира да вървиш нагоре в това нещо. Не, мотивира това някаква мотивация, обаче... За някой това е щастие, защото е постигнато по даден начин и това значи, е награда, която олицетворява точно успех за тях. Един от най-щастливите моменти беше, когато едно от първите ми събития беше на бранд, който е много ефтин бранд за козметика, страхотна козметика, но не скъпа. И те ни събраха на събитие, тогава това ми беше първото събитие, на което ме канят, нали, здравей, Петя, ти си блогър, пишеш за някакви неща там, с които си мажеш лицето, ела и виж какво се случва. И тогава ни дадоха да си изберем продукти. По целия им, нали, от всичко ни дадоха да си изберем 5 продукти. За мен това беше... Няма такова щастие. В смисъл, на мен сега никой никога не ми беше давал нищо безплатно, защото аз пиша в интернет. В смисъл, нали, да, карате, в смисъл, не е лошо. Но не трябва това да е единствения мотиватор. Не трябва единствения мотиватор да, че ще ми се опадат от дадена марка или ще ми изпратят кутия пълна с неща. За мен, ако това е единствената... Не ти е достатъчно да ти подхарамва, за да върнете. Да. Така е. На една конференция в Калифорния, ако не се лъжа, свързана с дигиталния маркетинг и по-скоро блогърството и влогърството, Гари Вайнерчук имаше лекция
при което излезе един от тия малките блогъри, за които споменавам в началото, беше един сладур на 10-12 години, който с парите си от закуски събирал и си купил билет, за да отиде при Гари Вайнерчук и той да му даде съвети как да си оправи блога. И снимал клипове и се интересувал от дигитален маркетинг и така нататък, но беше много яко. И Гари му вика, добре, каква ти е целта на теб? И той вика ми да имам много последователи. Той вика, това не може ти е цел, нали? Целта да, трябва ти е друга. Колко последователи имаш? 12. И, как ти е блога? И той вика, добре, аз ще помогна за първите, нали, последователи. За първите 20. Нали, трябва да пишеш за това, за това, за това. Да, 30 000 мисля, че ги беше събрал след конференцията, като споделих блога, но беше много готино. Не, това, което, нали, когато миналата седмица си говорих с това момиченце, много е яка. В момента, нали, целият разговор ми излиза отново, но аз като питах, бре, що искаш? В смисъл, защо искаш? Да, за да съм известна. Да. Нали, това беше отговора, което, нали, окей, в смисъл, всеки по някакъв начин иска да е известен. В смисъл, нали, всеки иска да бъде... Скоро да е център на вниманието. Да, да, в смисъл, повече. Това си е за мен психологически, освен ако си, нали, тотално интроверт, както аз ставам, когато някой ми каже, здравейте си, Петя. Нали, всеки иска да е център на внимание, наистина според мен не може това да е единствената ти, единствена самоцел това ти да го направиш, за да си известен. Защото, не знам, според мен е, като пишеш, реално ти си излагаш себе си, смисъл, ти излагаш всичко, което те вълнува, душата си изписваш, нали, ако е наистина така. И ако, нали, това е друга тенденция в момента, че много от тези блогъри и влогъри, които са много големи, много следени, нали, защото пишат книги, правят колаборации с марки, имат продукти, нали, рекламни кампании и така нататък. Съдържанието, което те започват да правят, е само реклама. В смисъл, и сега даже четох наскоро за Еси Бътън се казваше, Естела Лонтия в момента издаде книга, не знам колко от вас знаят. Много известна влогърка. И гледанията й започват да спадат в YouTube, защото в момента, в който й видиш, нали, всичките видеа, които са наредени там, почти всяко е ад. В смисъл, тя няма съдържание, което е органично, което е нейното. Баланс е много труден в тия моменти. Да, и хората... А пък е много трудно някой да даде при тебе и ти каже, здравей, че тези пари, ти да кажеш, не, благодаря, не ги искам. В смисъл... Другото, бях видял в YouTube наскоро някакво видео на някаква много известна влогърка, която поради някакви видове политически причини се изстрели канала с много сабскрайбъри, при което тя качва клипче, което тя не прилича на себе си, разревана, и такива им се моли по някакъв начин да направи се едно, те по някакъв начин с това изтриване на този канал се навредили доста на това нещо. Тоест, то е опасно по някакъв начин, ако си нямаш бакъп. Това е. Да. Не, защото в момента, в който си инфлуенсър, нали, повечето тези хора, това е на работата. Мислите, това правят. Аз, блога ми е моя хобби. В смисъл, блога си го правя в свободното време, снимам си събота и неделя и си пиша, когато имам сила и мозък, да се не да пиша някакви неща. Минутка и половина само. Та това исках да кажа, че ако това ти е работата, нали, много трудно може да направиш баланс в момента, в който те свалят, нали, ти си загубен. Инвестираш върху платформа, върху която нямаш права. И затова, нали, нямаш за това, права примерно... и не знаеш кога в един момент може това нещо да приключи заради някаква причина. Не, затова ти като си имаш блог собствен, WordPress-ки, твой си, нали, да, твой домейн, да. Това нещо ти дава свобода, ти да правиш каквото си искаш и да изразяваш както искаш. А всъщност... Можеш ли да пишеш за каквото си поискаш или има някаква критика? Се оминава ли през някакво нещо, репорт системи? Не. Но до сега никога не са ме репортвали за нищо. Добре, много ви благодаря.